пътя на минали хора, по пътя на стъпки от прах. Вървим неразбрали умора, вървим не усещайки страх. Съдбите от минало време преплитат се с наши мечти. Таланта по пътя ни вземе, дори и след нас ще гори. Къде ни води пътя, на къде сме? Дали в посока вярна той върви? Да бъдем, да оставим нелесно. Следи след нас и друг ще продължи. Вия Траяна е в нас. Вия Траяна е глас. От Трояни, от Балкана зелен, все по-близко до небето, до звездите и до новият ни ден. Той месо е толкова години съм го това, че може би това е едно от моите открития. Аз станах столетник, за да открия най-крехкото месо на света. Той са от скулите на свинската глава. Той е като мозък. Не съм го варил, само съм го кипнал и съм изхвърлил първата вода, кръвта, пресечените белтъчини съм ги махнал и сякаш го режа с ножа, все едно, че е варено, варено. Ще го направим с кълцано месо. Така, кълцано месо ще направим. Първо ще го нарежем с ножа и после с сатъра ще го накълцем. Невероятно крехко месо. С него ще напълним сърмити и чушки, сушени чушки. Сатъра е жесток обаче. Сатъра е жесток. Его сатъра. Той е жесток сатъра. И страшно режи. Това е кълцано месо. Днес кайма ще ги направим с кълцано месо. 150 грама ориз притеглих и после в един кевгир го измих перфектно. Сложих го в това канче, сложих една лъжица олио, една чайна лъжица сол и го покрих с вода. И за 10 минути водата се изпари и сега това ние сме го докарали до полуготовност. Ево, който е, и след малко ще го запържим с лука и морковите. Значи, какво съм сложил на тази, колко притеглих, към 700 грама месо, не? Да. Там някъде, его 2 моркова, 3 скелетки чесън, 2 глави лук. Ще нарежем морковите на купчета. Ево, снимайте от това номер. Ще поръсим малко месото с черпи перш, ще го поръсим. Така. Месото
3 часа преди да го нарежа, го посолих с малко сол, го посолих. Така. Ще налеем около... Долу горе покриеме дъното. Покриеме дъното, да. И сложим едно парченце. Да видим кога ще такова. Кога ще е готово? Да, когато пълнихме чушките в тази схема, слагахме лука, моркови, стебла от магданоз, скелетки чесън и задушавахме в мазената. И след това слагахме ориза. Сега ще направим друга схема. Ще сложим лука и морковите и ще вкараме кълцевото месо, за да го вкусим с лука и моркови и тогава вкарваме ориза. Сега в друга схема ще работим. Добре, я ми кажи защо не се замразява месо с кръвта? Защото това старее месото с кръвта старее. Зато и кипнах го месото, когато го вземах от кланницата. Го сложих в една голяма тенжера, 4 кг месо, сложих го в една голяма тенжера и го кипнах 5 минути. 5 минути, след това изхвърлих бульона, деца казва за кючетата и сложих месото в хладилника. Разпределих го по 1,2 кг в пликчета и в хладилника. И сега като го извадих, размрази се и 3 часа преди да почна да работя с него, го пръсих с сол, нарязах го с ножа и го накълцах с сетера, кълцано месо. И с това кълцано месо ще направим сърми и суха чушка. На тази манджа е, че е изключително вкусна, с изключително крехко месо и на някаква невероятна цена. Това са кулите на свинската глава и ще го видите месото. Сега след малко ще го сложа. Чакай да... така оставяме котлона на номер 5. На 5 номер 5 го оставяме. Запържем лука. И сега вкарваме месото. Когато пълним чушките, вкарвахме първо ориза. И тогава каймата. Сега вкарваме месото и така по този начин ще го вкусим. Перфектно. И виж колко е важно, когато пълниш чушки, сърми. Значи в деня, в който ги пълна, си изразвам перфектно ногтите. Перфектно. И с четка ги зачувствам. Това е задължително. Значи вместо олио или зехтин, тази гозба може да я наготвим с свинска маса. И тя става, освен че е вкусна, и е много здравословна. Вече навсякъде на запад зимно време готвят със свинска маса. Това е много изявено в Нова Зеландия и в Австралия. Жоро, я ми кажи, като правиш някоя рецепта, която не си я правил до сега, как я правиш? Рецептите взимам от много хора, деца казва съвети, рецепти и действам по моя начин. В смисъл моя начин, аз търся най-здравословният вариант в готвенето. Така и направих и сладко с сини сливи, което никога не бях го правил. И как го направи? Всеки ми казва, 100 човека ми казват 5 кг сливи, 5 кг захар, пораси вечерта сливите с захарта, остави ги в печката и на другия ден ги печи. Аз директно ги почистих сливите, сложих 1 кг захар, карах ги във фурната и около близо 1 час ги пекох, като само 2 пъти ги обърках с захарта и ги сложих, както са врели, ги сложих в малки буркани, обърнах бурканите с капачките и така ги съхраних. Супер. Ево. Аз го режа, бе. Режа. Той не са го реже, се едното съм парал мозъка на прасето и реже мозък. Такова месо не, аз не съм готвил. Вкусно имам крехко месо, невероятно месо е. Слагаме ориза, който бяхме го подготвили предварително.
Колко грама ориз е това? 150 грама ориз. Добре. 150 грама ориз. На това месо. Мале не се издържа на тази вкусна миризма, казвам. Чакай сега. Аз съм изключил почти котлона. То се ври. Чакай. Ще остана едно. Сега ще сложим долу-горе е така на лъжица. Това е пушен червен пипер и домашен червен пипер. 50 на 50. Да, 50 на 50. Няма прикаляване. Караме и домашна чубрица. Откъде си е взел? Ами това е пазара от хората, от бабите от село, които идват, да подпомогнем и тях сюрмашките. И четвъртък Троян на пазара оттам. Да, понеже плънката е топла, за да почнем да работим веднага с нея, ще я сложим в купа, ще я преместим в купа и ще я охладим. Братко. Иначе в този теган много трудно ще изтъне. Се магнос накрая слагаме. Сложили сме чубрица, черпи пипер сме сложили. И сега слагаме. Мирише се на магданос. Това миризма има даже отдалеч. Това е домашен магданос. Така. Обръщам, за да може стените. Защото сладното е на стената. Ние успоредно с сърмите ще напълним и няколко чушки, които са сушени. Жоро ги е накиснал във вода. Я кажи, колко време си ги киснал? Топла, хладка, студена вода? Ами в хладка вода съм ги киснал. Половин час някъде. Само половин час? Те са умекнали, ето. Малко ги солиме отвътре и отвън. Първо отвътре. Още пуши. Горещо е. Водата стопли ли си? Те ще изпълним, ще не даде много. Вземем, слагаме плънка. Голяма ли ще е разликата в вкуса, ако се прави така с сушена, която след това е накисната, или с прясна? Виж сега, сушената чушка има чар зимата. Разбираш? Сушената има чар зимата. Зимата, това е зимния продукт. Боже, няколко ми беше казал, че ще правя канал за готвене, ще аз се фърва от някъде. И ти изкара най-великия курс за моя майка, какво искаш? Ти му се виж вече да кандидатстваш за мастер кук. Ами виж какво ще кажа. Аз съм се научил да готвя по телефона. Когато се качих на кораба бяхме на ремонт във Варна и капитана вика: дават ни пари, има ли някой желание да купуваме продукти и да почва. И аз викам: кептен, ще се пробвам, ще ми трябва телефон само. Той вика: телефон на кораба е твой. Говори си колко си искаш. Викам: почвам с мама. Мамо, ще пълна чушки, какво да направя? Вика: това и това и това ще... Понеже ни остана материал, изтумбихме две пресни чушки и ги напълнихме и тях. През това време аз включих фурната на вентилатор на 160
60 градуса. Лъжица плънка ще я вкараме в това с бульона, с водата. Остана да... Ето, ще сложим още малко даже. Да, ще вкараме още. Така, значи малките чушки, сушените почти са покрити във вода, пресните до половината и горе-долу и сърмите до половината. Ще поръсим. Е така капчици ще поръсим върху чушките, сърмичките, за да може солта да полепне. И малко ще ги поръсим със сол. Говорим за сушените чушки, сърмите няма, защото са солени. Сърмите. Горе-долу 10 минути вече се е нагряла. 160 градуса на вентилатор. 160 градуса на вентилатор, да. Застройка е както застройката на... Я имахме предния път от чушките. Видеото за пълнените чушки. Да, видеото с пълните чушки. Правя го този номер, за да измия белтъка, да се пресичат белтъчините. По този начин съм абсолютно убеден, че яйцето не е развалено, яйцето е пресно. С почти студена вода. Почти студена вода и някой може да ме критикува за разхищение на белтъка, но по този начин съм и убеден. Така, и сега ще сложим, да се казва, едно 50-60 грама вода. Ще ги разбием. Разбием жълтъците. Значи, вкарахме 4 жълтъка. Ще вкараме сега брашенцето, което ни остана. 2. 3. Още 3 лъжици. Разбиваме ги от тях. И вкарваме една кофичка кисело мляко вкарваме. И след половин час отваряме и ги обръщаме. Чай да видим. Да, сега ще ги завъртим. И на 300 минути ги извадихме и сега ги обръщаме, след което ще ги върнем за още 30 минути, само че на 150 градуса, понеже тавата вече е загряла. Ето ги вече завъртяни. И ги връщаме за още 30 минути. 150, да. Ще разредим. Значи 10 на минути преди да извадим чушките от фурната, сложихме застройката на едно да се загрява. Да се загрява, да. На склона на едно. Вадиме ги. Така почти. На следващата 30 минути. Ние ще го залеем с стои, да ти кажа честно. Отделяме част от бульона. Добре. И тази част от бульона ще отиде в застройката. Да. Част от бульона разлеем. То си има вътре в самият такова си има бульон, разбираш? В чушките, да. И в чушките си има. Ето как хубаво са се опекли. Сега ще ги полееме с бульона и ще ги запечеме за още колко? 10 минути ли още? Да заври 5-6 минути. 5-6 минути само да заври и са готови. Да бе, бульона започва да се сгъстява. Виж ли? Да.
трябва да е, не трябва да е гъста, не трябва да е рядка, разбираш? Тук малко водичка си доляхме толкова, защото осъзнахме, че е много гъста. Сега, 4 жълтъка сложих, 3 лъжици брашно. И значи я чакаш да заври, така ли, тогава е готова? Ето, нека да заври и ще я налеем, разбираш, на чушките. Те са малко готова. Виж ли, тук дет се казва майсторлък е да оцелиш гъстотата на застройката. И сега ще залеем чушките. Те самите чушки. Страхотно. Самите чушки имаше. Остана бульон. Имаше бульон. Да, бульон имаше в самите чушки. Чакай съвсем малко. Искам. Ето ли са малко и чушките помежду тях. Да. Идеал Петров. Дай да сложа ръкавиците. Ръкавиците и да отваря фурната. Добре. Да ги пъкнем. Фурната е готова. Решетката не е най-долу, а е на следващото ниво нагоре. Виж цвете. Усещаш ли цвета? Да, ти каза, че се промени. Не, погледни. Чара. Колко време са? 5-6 минути 5-6 минути. заври. На 150 ли ги остави? Да, 150 на вентилатор. Да. Това е най-важната част. Сипай на сърничка. Почваме да сипваме, за да дегустираме. И бульон. Я виж. Давай го на мене. Са повеченията отдолу. Не. Дай. Сега ще дам тази. Така. Така, ето е моята порцийка. Изглежда жестоко. Така. Ето. Еми, приятели, сега ще пробваме какво е станало. Ние вече веднъж пробвахме тези чушки наскоро. Да видим този път дали не са станали по-добри. Това е сушена чушка. Това е зимния вариант. Зимния вариант, сушена чушка с зелева сарма, с кълцано месо. Това е зимния вариант. Това е зимния вариант. Абе, Жоро, много вкусна тази чушка. Това е зимния вариант, брат. Тя самата чушка ми е много вкусна. Ами вкусно е, да. Това са сухи чушки, те са аромат. Това е аромат, това е такова, да. Пробуй ги. Сега ще пробвам сармата. Това е аромат. Ще ядем, без хлеб ще ядем. Ами това е, братко. Месото е жестоко, бе, човек. Жестоко е месото, жестока цена. Жестока цена, 3 лева килото, аз така не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Това може, кълцано месо, може да се наготви с зели, наготви го предния път с бопихния, с картофи може да се наготви, на супи може да се наготви. Фантазия. Фантастично месо. Да видим сърничката сега. Фантазия. Това е за нашите, за сега, за зимата. За зимата просто. Това е зимния вариант. Това е зимна манча. Зелеви сърми, сушена чушка. Приятели, това за Коледа, ако си го направите, направо ще умрете от кеф. Да благодаря на моите зрители, на моите приятели, които ме гледат. С голяма почет, с голямо уважение и до нови срещи. Благодаря за вниманието.